Докато растеше, той тренираше ежедневно, за да играе по-добре и да реализира мечтата си. Той все още тренира ежедневно, но вече в Арсенал. Ако искаш да тренираш с него, покажи уменията си чрез уебсайта на Cartoon Network. И ако имаш нужните качества, ще го срещнеш скоро. I am Robin van Persie. Watch Cartoon Network.